Казе, сега прозивлям Гергович Милева. И кога съм се някога женила, това е било отдавна, и аз съм 89 години. Не е било да се лъжат, като сега да се верят, него къде каже баба, мама, тато и дядо, как тия кажат така. Къде те погаждат и додат, после тия са договорили и казано е тук има дидеш и така е било. Спреми са вечера, повечерят и целува им ръка на дъртите, као млада мора да целува ръка, на старците, на всичките, дадат и по някой динар, че не е имало много пари, че е било спудация. А сега си деца играят с пари. Деца, това ви казвам, така съм се женила някога и такова е време било. Живяли са си. Не е имало къвджи, не е имало никой. Било е и срамота, къде се разтурат брак.